Георги Андонов чуква топката. Точва тераса! Филин на 0 за Берое! 10 секунди след изтичането на минутата продължение Берое стига до златния си гол. Автор да попадае до Дончо Тарасов. Невероятна радост за публиката по трибуните на градския стадион в Ловеч. Казах ви, че близо 95% от привържениците на стадиона са фенове на Берое. Дончо Тарасов успява да донесе може би и победата, защото едва ли ще има време Черноморец поморие да стигне до изравнителен гол до края на срещата. Берое Стара Загора повежда в резултата в 92-та минута. Е отбелязано това попадение. Автор става Дончо Тарасов. Определено той ще бъде героя на Стара Загора днес. Дончо Тарасов. След добро подаване и на Георги Андонов, който чукна топката към него, успява да вкара. Ето още веднъж ситуацията. Иво Иванов съвсем леко, може би, Георги Андонов чукна топката към Дончо Атанасов и наистина отбраната на Черноморец Поморие, която се справи великолепно в тази среща на края, се пропука от една на пръв поглед не толкова опасна ситуация. Втора смяна в Черноморец по море. Играта напуска Филипов. На него място с номер четвърти в игра е Венелин Филипов. Играта напусна Цветан Филипов. Радост за Илян Илиев. Колко изтърпя този тренер през тази година. Защо да не кажем